Почистване на прозорците. Покрийте первазите на прозорците или пода с кърпи или платно. Целта е да се избегнат щети от вода или препарат. Добавете към кофата, напълнен с хладка вода, няколко капки препарат за миене на съдове. Поставете стълбата или столчето стълба. Винаги поставяйте кърпа под кофата, за да избегнете мокри петна върху повърхността. Вземете малка чистачка перо и 2 микрофибърни кърпи. Намокрете кърпа от микрофибър и изтискайте по ергономично правилен начин. Напръскайте прозореца с препарат. Избършете прозореца с чистачката перо. Не забравяйте да подсушите перото на чистачката с суха микрофибърна кърпа след всяко изтегляне. Краищата на прозореца се изсушават със суха микрофибърна кърпа, така че да не се виждат повече капчици. Към следващото видео.